бъдещето може да превърне в гибелно. Настоящия доклад ще се спре на това произведение на автора, защото то разгръща най-експресивно и болезнено трагедията на отродения човек, който е абсолютно обладен като душевност. Проблемът, който ще засегна, е свързан с невъзможната интеграция на подобен тип аутсайдър в обществото, определящо нормалността си спрямо норми на поведение, които изхвърлят извън рамките си всяко отклонение. Това, което вълнува автора, са въпросите на съвременната цивилизация, отчуждението на индивида от колектива и как тази общност въздейства върху изграждането и формирането на човешката личност. Основната категория, върху която вежем на гърди своите наблюдения и опасения върху развитието на човечеството, е отношението между емоционалното и рационалното начало всеки индивид. Неговата теза е, че разумът днес до такава степен е започнал да доминира над емоционалното, да го потисква и стласква, че човек се превръща в инвалид. Начинът, по който е представен, не си поражда усещане за едно съзнание, не формирано от живия живот. Той дори няма инстинкти, вложени у всеки човек като интуитивно знание, което съхранява и координира надграждането на опита. Неговата рационалност не е изстрадана вътрешно, не се надстройва над емоционалния опит, който според автора е сам, не само предхожда сетивата, но става и основа за тяхното изграждане. Рационалността, с която се ражда, добива патологични размери, когато я осъзнава, когато изпада в объркано състояние на свръхчувствителност и в крайна сметка плаща данъка за тези усещания. За да добием представа какви са крайните психологически състояния на разкъсването на емоционалното и рационалното начало от човека и подхранването на едното за сметка на другото, ще прочетем Белият гущер заедно с повестта на Наталия Андреева «Парадоксът на близнаците». В повестта на Андреева главната героиня Вероника също се ражда различна, но това различие, освен че е маркирано физически, е свързано и с нейната космическа сензитивност, която довежда до неадаптиране. Героят на Вежинов Неси се появява на този свят като всички други, създаден и роден от хора и наследил великолепни качества на ума. Той е много добър математик, смята като най-съвършена кибернетична машина, но е абсолютно херметизиран от към чувства. Въпреки физическото съвършенство, от него се излъчваше нещо нечовешко, неестествено, почти уродливо. Повестта на Андреева момичето се ражда с подарък от природата. Тъничкото и изящно вратле завършва 2 години. Едната стояла нормално, а другата била прилепена отстрани. Двамата герои по свой начин се опитват да живеят с различието си, но както ще видим, реакциите на обществото спрямо тях са сходени. Още с първите си глътки въздух момчето е заклеймено като странно чудо на гените. Неговата новата човешка мутация, непонятният инцидент на природата се появява като протест срещу привичния свят и разкрива необятността на непознатото. Нестандартните душевности се появяват, за да можем през тях да сравним относителната си нормалност и да се разграничим от подобна чуждост. Дори майката на Неси го възприема като чудовищен експеримент, но за разлика от другите, които внимателно следят появата на новата раса, Корнелия бе единствената, която сякаш не беше в състояние да възприеме своя си. Наталия Андреева също уловила момента, в който майката отказа да приеме детето си и което още по-неприемливо заявява му. Змия да бях родила, тебе да не бях. Родителите не могат да понесат отчуждението и различността на своето потомство, без да се замислят за причината, която е предизвикала тези крайни състояния от тях. Майката на момчето се самоубива, а майката на момичето се опитва да утвърди нормалността и чрез желанието за внуци. Отхранването на отчуждението на Неси и Вероника не се корени единствено в семейството, защото този кръг е огледало на действията, които обществото предприема, за да се дистанцира от другостта. Това се случва през показността, с която животът от двете деца е управляван. Неси е под лекарско наблюдение, все едно боледува от неизлечима болест. Вероника осъзнава, че непрекъснатите прегледи и постоянният лекарски надзор са нещо, което съществува единствено в моя живот. Това, което най-ярко рефлектира върху живота ѝ, е насилственият сблъсък с остатъците от нейната сестра в музея на медицината. Тя не може да разбере каква е връзката между нея и това спиртосано парче човешка плът, пред което нейната майка я задържа насилствено. Светът, в който тези същества се озовават, всячески се опитва да ги маргинализира и да ги използва и дори да им натяква, че са ненужни. Ти си за тях просто един експеримент, едно морско свитче, получава като реакция за своята изключителност вундеркинда на Вежина. Парадоксът на близнаците наблюдаваме същия сблъсък.
Защо не забранят на лекарите да спасяват подобни изроди? Посочи ме тя глава. Героят на Веженов не иска да бъде като другите хора, да споделя техния раздиран от страдания и страсти живот. Героинята на Андреева пропада в безтегловните си състояния, болезненото разтваряне на душата, защото единствено там се чувства цялостно, правдоподобно. Лишени от естествените отношения на топлина и взаимност, от интегрирането им в света, те пренасят тези схеми и в интимните си контакти. За нея любовта не е нищо друго, освен детероден инстинкт, начин да освободиш мислите си за работа. С равнодушието на прецизен изпълнител той всеки ден оставя зад себе си поредната жена, задоволил единствено сексуалните си нужди. Вероника също е абсолютно безчувствена към мъжете в своя живот и екстернализира обръщението си към тях в усещане, че живее в клетка. Заключени в собствените си вселени, белият гущер Неси и бялото мишле Вероника не са в състояние да възприемат обикалящата ги действителност. Първият, защото гледа на хората като недоразвити в мисленето си същества, а момичето има усещането, че живее в условията на свръхцивилизация. Осъзнаването на ограничеността на това, което светът им предлага, ги потиква към самодостатъчност, но същевременно невъзможността за бягство предизвика тяхната трагедия, когато те започват да се вглеждат в нея. Вероника се вкопчва в идеята да съживи своята сестра и потъва в особени психически състояния, които въвлича цялата си енергия в пътуване извън себе си, защото онази клапа от душник между рамото и врата ме караше скокообразно и изведнъж да оставям телесната си обвивка и да се озовавам в далечни и непознати пространства. Именно тези лутания между двата свята, светът на телесното и отвъд видимото, се проектират върху картините, които тя рисува. Колкото по-настървено тленното се вкопча в нея, толкова по-силно става желанието й да се откъсне от него, да лети в пространството, където само една крехка капсула я отделя от мощта на полета и енергия. Занеси изкуството, опитът на човека да опознае своя дух през творчеството, през въображението и изобщо всичко, което е извън някаква логическа обословеност, е нещо, което той не разбира и към което има само презрително отношение. Образите, които проистичат от абстрактното мислене, са нелогични и странни, просто защото не се доближават до представата за истина. За него истината има едно измерение – математическата точност. Трагедията на двамата герои се случва в момента на себеосъзнаването, на пробуждането им за реалния живот. При Неси израждането се осъществява посредством философа Кавендиш, който се появява като съвест, за да го притикне да приеме границите, да премине границите на мисълта. Светът, който винаги му бе изглеждал простичък и подреден, така покорен и подвластен, изведнъж му се стори хаотичен. И в онзи миг на емоционален проблясък Неси разбира, че за всичко, което до този момент е възприемал с разума си, има нещо дълбоко, тъмно и необятно. Новият живот за Вероника започва, когато категорично отказва да бъде опитно мишле. Тя продължава да се чувства като бръмба, като микроб под микроскоп. Тя едва сега се появява на бял свят. Събужда се от непознато усещане за приземяване, следвано от болка, която прониква във всичките сетива и отземва. Търпеливостта на хищник, който причака жертвата. Героинята на Андреева осъзнава, че нейният живот е реализиран за сметка на живота на заключената светленица главичка. Превръщането й в обикновена жена още по-осезаемо изостри чувството за вина, че в капсулата умира нейната сестра. Плът от моята плът, разум от моя разум. Всяко пропадане на момичето в самовидение, полугодни състояния и опит да се възвърне предишната си цялост, да се приземи, възприемайки тялото като затвор. Чиято ключалка, белегът на врата, винаги ще напомня съществуването на другата. Живее като близнак, ограбен от своето огледално подобие и принуден цял живот да го търси другите хора, техните студени и блъскащи очи. Съняте пространството, в което се случва преодоляването на границите и въвличането на Вероника и Неси във виденията на подсъзнателното самопознание, на дълбоко скритата същност на човека, издаваща неговата потискана душевност. Още самото начало на повестта Веженов представя един разказ сън, който играе ролята на ключова метафора към повествованието. Събуждат се древни образи, онази прапамет, която ражда китовете като символ на красотата и величието на природата. Самодостатъчното и самодоволно отчуждено съзнание се събужда за собствените си подсъзнателни копнежи. В момента, в който разбира истината за своята нечовешка същност, не си убива човекът, който е осъзнал. Единственият си приятел. Посредством това убийство чрез жертвоприношение, героят на Веженов се опитва да се очисти от нечестивото, когато съдът на съвестта
и равносметката е настъпила. Психическото пренасене върху изкупителната жертва на силите на злото, които ритуалът по умъртвяването прогонва, е средство за справяне с човешкото страдание, чуждо за един разумен човек. Веднъж изграден, мостът между разума и чувствата опира своите основи върху любовта, разтърсила пластовете на вкаменената душевност. Той сънува своята любима, която безвъзвратно е загубил. Събудила се е болката любов, така жива, сякаш току-що се бе родила. Сънищата на нея си проецират прехода от неосъзнатото съществуване към времето на себе осъзнаването, към мига на неговата гибел. Той полита в бездната, връща се в утробата на своята прамайка, където някъде долу, на края на една черна непрогледност, очаква бялото, с очи изкълвани от гарданите лице на любимата. Героината на Андреева навлиза в своята нормалност с разчупването на капсулата на отробата, подхранваща връзката с нейната сестра. Моето пробуждане наруши равновесието, то ме превърна в разбалансирана теглилка на мрак. За да докаже нормалността си, по настояване на майката, Вероника забременява. И това е началото на нейния край. Състоянието ѝ запълва празнината на раната, на липсата и оставя една тънка и незабележима следа. Чрез раждането тя успява да се освободи от разкъсната си същност, наново изгражда себе си заедно с мъртвата си. Нещата ще се повторят, за да получат своя адекватен край. Новата поява на космическото същество ще предизвика смъртта на своите родители. И Павел Вежинов и Наталия Андреева не дават възможност на хора като Неси и Вероника да се адаптират към свят, който още с раждането им ги заплемява като изроди. Единствената възможност е героите да се върнат в пренаталното развитие, в онази космическа прамайка, от която и двамата се устремяват чрез полет. Двете произведения полагат една обезпокоителна тенденция в обществото, свързана с все по-явното оголване на безкрупулността, безчувствеността и духовната нищета. За да прикрие своите пороци, то се опитва да покаже нормалност през извеждането на различието от другите. Трагедията на отчуждението на Неси и Вероника се корени не в това, с което са се родили, а в отчуждението на другите от тях, прекъсването на духовните нишки с хората и в последна сметка в отчуждението от себе си, най-страшната и самоубийствена степен на отчуждение. А човекът реализира своята цялост и едина същност именно чрез другите. Пътят към личностното осъзнаване е и път към хората и обратно. Отчужденото битие поражда отчуждено съзнание. Отискането на емоционалното начало се разгръща като условие за действието на разума, като условие за разгръщането на неговите мисловни познавателности. А това е основата, върху която се изгражда технологичното и промишленото развитие на човешкото общество. Ще се върнем към цитата на Павел Вежинов в началото на текста, в който неговите опасения са, че състоянието на Неси е проекция на реални пороци на съвременния живот, започва да придобиват реални измерения. Обществото, в което Неси и Вероника са родени, настървено постоянно се опитва да ги лиши от тяхната същност и ги принуждава да живеят и действат против собствената им природа. Поради тази причина и двамата се изолират от човешките отношения и връзки, тъй като те вече са загубили ценност за тях. Този протест между нехуманното отношение на света към различните разрушава чувството им за принадлежност към какъвто и да е обществен строй, а оттам те избират смъртта като единствена възможна реализация за тяхната същност.